Right there. Fairway. На яките коли. На още по-яките кадри. И на дързанието. Не мога да намеря ключа. Нали? Кво имаме? Опа! Намаляме. Та! Какво имаме този уикенд? Пършинка. Discovery. Кое е Discovery? Спорт. Колко е спорт? Прилично е спорт. Между другото, ще бъда честен. Това е единствения джип от гамата, който честно първата модификация, модел, който карах и снимах преди 3 години и половина, бях много разочарован. Тотално. Скръп, ма никак не ми хареса, разбирате ли? Направо беше ужасен. Обаче, тук вече имаме новият, така добре познат интериор на Range Rover. Готиният шифтър, хубавото воланче, тъч бутончетата. Това беше тъс чага. Съм на радио. Имаме тъч панелче тук, вече са го подобрили. Car Sound, идеално. Кожа секва. Запаметявайте с настройките тук на седалчиците. Между другото, седалките са адски удобни. Имаме вече и новия готин модел на огледалце за задно виждане. Огледалце, мониторче. Огледалце, мониторче. Това малко натоварва между другото презена, лично мен. Новия кокпит, както казах. Изцяло цифрово. Всичко. Тук е много готино, такова изчистен, прибрано и подреден. Неколко тъч бутона, плюс други два, които... Добре, сега как да си избера режима? Ми, ето. Пинк. Хопа. И врътката за подгравката на седалката и температурата на пасажера. Ето. Подгравка. Пам, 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 3. Охлаждане имаш ли? Нямаш охлаждане. Та натискате бутончето и си избирате режима. Нека си в нормален. Тук натискате бутончето и си избирате колко силно да духа. Аз съм си го пуснал на ауто. Усилвате. По-яко. Иконката, емблемката не се движи. Та. Време за снимки. Отново видео. Та, каквото се сетя, ще ви го кажа, покажа и разкажа. Защото в момента пече, сутринта имаше мъгличка такава, където не сещате, ги харесвам мега много. С нощи, гъстичка, гъстичка, нищо се не видеше навън. Сега се опитва да изпече, но го дават много да вали, за да видим какво ще стане. Чао за сега и до след малко. Забравя да спомена още една екстра. Ай, тук то малко се не види. Обаче тук телефон, ако има бежично зареждане, го слагате и почва да се зарежда. Моя нема. Другия ще гледам да има. Нали? Шифтър. Мигач. И изчезвам. Чао! Купи саунда. Тук Меридиан, не знам какво са направили. Обаче аудиото. Тук почнах да снимам. Това запукава ти като с ведро.
Направо, ужас. На ай такива как. Так, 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 так. Ето, за това ви говоря. Излезнах да снимам и чувате ли? Нали? Ще бегам пак напред. Та така. Снимах. Не се намокрих, но времето е честно. Малкан. Ник. Абсолютно никво. Вали. Вали. Спира. Колата е невероятно чиста, невероятно мръсна. Каже, пич, влогвам. Е така. Поснимах. Направих малко видео. Глупости. Поснимах. Но, както забелязвате, приключвам с снимките за днес, защото е Амазон. Невероятно е. Чисто. Колата не е мръсна. Нали? Това е от мен. Лайк, subscribe. Това видео е спонсорирано от мен. От никой. Само от мен. И така. До следващото видео.